Здравейте! Днес информацията от потока ще бъде конкретно за мъже. Така много ясно се усеща, че някой мъж има нужда да чуе дадена информация. Обикновено повечето се обръщат към жените и така нататък, но в случая просто се усеща остра нужда. Нека да видим за какво става въпрос за тези, които отворят това видео и въобще за каква тема става на въпрос. Темата е край на някакви отношения с друг конкретен мъж и подарък. Нещо щастливо ще се случи след този край. Тук може би е свързано с отпътуване, свързано е с приятел, който по един или друг начин ще донесе щастие за напред или до някакво щастливо развитие на обстоятелствата. Но тук, т.е. след края идва нещо хубаво. Добре, нека да видим какво искат да предадат висшите сили, за какво е става въпрос. Ползваме различни видове карти, за да дадат максимално информация за какво е ставало на въпрос. Тук дори е обърнато ми за хора, които са се грижили за това да пропадате, да губите, да ви се налагат, взимали са ви здравето, светлината от благополучието и това са били повече от един човек, действали са заедно и просто са ви давили много силно върху волята. Добре, какво се случва в момента? В момента вие се чувствате, че сте в пажина, в смисъл в ограничения, имате проблеми с финансите, с самоутвърждаването, борите се с, как се казва, хора с дяволски същности. Трудно ви е. Да, същности, казах, те излезнаха. Предстои ви очистване с стихиите. В случая водата ще помогне, дори ако щете един душ с намерение да изчистите този негатив, който е върху телата ви. Ще ви помогне допълнително и с сол, може да се оттриете, да постоите. Но тук е борбата между доброто и злото. Въпреки всичко, идва ново начало, нещо ново чисто, като развитие, както видяхме и в предните карти. Добре, нека да видим по-скоро за новото. То старото ви е ясно. Нека да видим какво да очаквате за напред. Вземем друга колода. Какво да очаквате за напред? Щастие, удовлетвореност, напълненост след множеството интриги, лицемерие, подмолни игри зад гърба ви. Тук ще ви помогне жена, която е благосъстоятелна или която винаги намира начин как да се справи в материално, здравословно отношение и в семейството да е окей. Тъй като към момента сте разорени и здравето ви не е окей, в смисъл нервите са ви разклатени и финансово не се чувствате окей. Това го видяхме и в предните карти. Но благодарение на тази жена вие ще се стабилизирате и ще се напълните с позитивни чувства, т.е. тя ще е трамплина към това ново бъдеще, което ви очаква, онзи подарък, който видяхме. Нова чаша, т.е. нови емоции, нов импулс, който ви се спуска свише, нещо хубаво, а може да се проиграе и като нова любов или ситуация, която да ви напълни, да ви удовлетвори и същевременно да разкрие вашата сила, тъй като има много сила във вас. Ще се открият една прекрасна възможност за взаимоотношения, за печеливши взаимоотношения, но трябва да действате и те ще доведат до напълнение, удовлетворение, дори тук виждаме и деца, може и да са замесени и те, но в смисъл това е хубаво, виждаме щастието и усмивката в очите им, нека да бъде. В крайна сметка всеки иска най-доброто за децата си. Тук ще срещнете учител, човек, който ще ви посъветва, ще ви помогне как да действате, ще ви даде някаква новина, тъй като се двоумите. Не ви е ясно, но Висшият съд ще възтържествува за вас. Тъй като
Вие сте човек интуит и тук има жена, която се е намесвала, всъщност, която била причината за всичко това, и която не е удовлетворявало, и мъж с много силна воля, не воля, его, и който обикновено това са такива наставнически характери, които гледат да се наложат, но нека да видим какво ви очаква. Колесница, нов път, затваряте света, т.е. затваряте цикъла, в който сте били и тръгвате в нова посока. Малко първоначално няма да знаете на къде вървите. В смисъл ще сте объркани, емоционални, развълнувани, но нека да видим тук жена с здрав характер. Ще ви покажа на къде да действате. И тя е силно уверена, може да има дори домашен любимец котка, но тя определено знае как да ви посъветва и да ви изкара от това зависно състояние, в което няма мърдане, само краката са ви свободни. Да, има много страхове, много тежест върху вас. Но уповавайте се на тази помощ, която ви се дава чрез, както видяхме, и приятел, и тази жена, и малко по-напред също в картите видяхме жена, защото тя ви обича. Тук ще има някакво известие. Тук се проявява и вашата дълбока интуиция, как да действате. От една страна да отсечете ненужното и онова, което замъглява и прави живота ви тъмен и кофти и разбива сърцето ви, за да можете да си вземете възможността свише, която ви се дава. Просто го заслужавате, тъй като завършвате този изключително болезнен цикъл от предателства, лицемерие, интриги зад гърба ви, манипулации и нещо много хубаво очаква ви нова любов. Много, много хубаво. Да, ще се трудите много, да, били сте много разочаровани, но всичко това разочарование се отсича и тази хубава карта, добре. И какво ще с умереност, подкрепа от висшите сили, тук от дъното на колата виждам, че ще бъде премахната тази борба с господина крал на пентаклите. Да, човек, който вади парички, но за вас ще има нова финансова възможност и ето, вижте двете карти, просто те се допълват. Видяхме и туза чаши по-нагоре, и влюбените, и двойката чаши. Ами, пожелавам ви го, приятели, заслужавате, особено след такъв труден момент и изпитания.